Здравейте хора, аз съм DJ AN The Pro Magic и днес ще покажа един много интересен фокус. И нека започваме. Трябва ви едно разбъркано тесте. И зрител трябва да си стегли карта, да кажем тази. Стоп. Запомнете, аз ще се обърна. И я слагам най-отгоре. И мисля, че и сега ще разбъркам. Цепене. Още едно цепене и карта вече някъде в стето. Мисля, че картата... и един ръфъл шъфъл. И мисля, че картата ви е някъде тук. И тая купчина оставям. Ще разбъркам тая купчина. Мисля, че една от първите 5 карти е вашата. 1, 2, 3, 4, 5. Дай да видим. 1, 2, 3, 4, 5. Една от тях е вашата, нали? Добре да оставим тая купчина. И картите са 5. 1, 2, 3, 4, 5. Но като взема една и оставя в тестето, те вече стават 4. И картата е в тестето, обърната някъде в тестето. Това ли е вашата карта? Надявам се да е. И нека да пристъпим към разкритието на фокуса. Първо ви трябва да разбъркам тесте, второ зрител стегли карта. Но карта трябва да е най-отгоре. Правите фалшиви разбърквания и казвате, мисля, че картата ти е някъде в тая купчина и давате долната купчина на зрителя. После, щом карта е... После се правите, че разбърквате, като взимате малка част от купчината, която държите, от задната част на купчината, която държите, пускате 2 карти и тая купчина се я наслагате отпреди, но също се слагате отзади. И така преброявате, казвате, мисля, че една от първите 5 е твоята карта. 1, 2, 3, 4, 5. Обръщате. И тъй като сложихме 2 карти, и отброихме 5, винаги карта на зрителя е третата. 1, 2 и 3 е карта на зрителя. Третата. И когато преброите втората, поддържате брейк, взимате карта на зрителя. И когато преброите четвъртата, взимате карта на зрителя, т.е. на тази, която сте поддържате брейк. Измъчи четвъртата карта и уж петата. Казвате, една от твоите карти е някъде тук и тая купчина оставите тук. Извинете, камерата падна. И тази купчина, която вече сте дали на зрителя, я оставяте. Оставяте карта на зрителя, оставяте тая купчина, която е във вас, в купчината на зрителя. И когато броите останалия пакет от 4 карти, броите така. 1, слагате отдолу, 2, 3, 4, 5. Така, може да не е доста ефектно, но бързо изглежда така. 1, 2, 3, 4, 5. И казвате, взимам карта, оставям я и те вече са 4. И търсите в тестето карта на зрителя и карта на зрителя е обърната. Чао! И това е от мен. До скоро! Абонирайте се за моя канал, ако искате да виждате още такива интересни фокуси. И довиждане!